Традиция, която гласи така: който отчупи по-голямо парче от сватбената битка, той ще командва в къщи. Затова ще помоля младото семейство, застанете тук отпред, за да могат да ви видят всичките. Застанете! Обърнете се с гръб един към друг. Хванете заедно битката и когато кажа на 3, тогава ще отчупите парче от битката. Някой се опитва май да хитрува. Така, само опитам, готови ли сте? Всичко наред ли е? Аз предлагам да ги държим така малко, да ги измориме. Уважаеми младоженци, започва да борим, когато кажа 3, дърпате силно. Една, 2, 3! Покажете битката пред всички, кой какво парче е отчупил за формалност. Нека да попитаме, разбира се, уважаемите кумове. Уважаеми кумове, в кой е по-голямото парче от сватбената битка? В булката е по-голямото парче. Аз съм на същото мнение. Това какво означава, че булката ще командва вкъщи, а задължението на младожените е да носи пари. Аплодисменти за младото семейство. А сега ще помоля кума да застане отпред, за да довършим, разбира се, традициите, които повеляват във всяко едно сватбено тържество. Кумът ще даде сватбените хълки на младото семейство. Уважаеми младоженци, нека вашата любов да е безгранична и безкрайна, както са безкрайни и вашите хълки. Куме, аз предлагам да ги лъчим повече, точно така, и да поставиш хълките на младото прекрасно семейство. Аплодисменти, уважаеми гости, аплодисменти за кума, аплодисменти за кумата и за младоженците. Ножица. Ще помолим уважаемите колеги от сватбен салон Партия и Ливин да съдействат с една ножица. Моля колеги, една ножичка, за да може да кумата да отреже лентата, която ще свързва малото семейство за винаги. Уважаеми младоженци, обърнете се с лице към уважаемите гости и към камерата, за да бъде документирано всичко и да остане в вашите спомени. Ани! Гривничката сега ли да ги сложим? Като срежат да вземе 5 и да сложим и гривничката. Кой е това? Нека да помолим и малката принцеса да заповяда отпред, докато чакаме ножичка. Защото има и, разбира се, една много красива, прекрасна изнада и за нея, разбира се. Една златна гривничка, която да й носи много здраве, да й носи много късмет и най-вече да й носи много здраве.
Вече разполагаме с ножице, което да разрежеме. Комата, къде е комата? Али, комичке, твое ред е и твое право. Аплодисменти, няма аплодисменти, уважаеми приятели, уважаеми гости! Куме, надявам се да си отваря шампанско не веднъж, защото твой ред е да отвориш шампанското и да налееш в чашите, за да отпиете вие, както и разбира се младото семейство, и разбира се да попитаме вкусът на шампанското дали е сладък или горчив. Трябва да окоръжиме, разбира се, и кума. Ой, куме! Куме, не лесно значи твоята много професионална задача. Браво на кума! Уважаеми продълженци, преди да отпиете, трябва да ви кажа нещо много важно. На екс и до дъно, за да няма сълзи във вашия живот. Айде, вие сте, уважаеми продълженци, на екс и до дъно. Така се прави. Права съм глас, ще го правите и вие. Аплодисменти за младоженците! Да покараме също и, разбира се, кумовете. Хайде, куме, хайде, кумичке. Аплодисменти за кумата! Браво! Няма как да пропуснем и важният въпрос. Уважаеми младоженци, според вас шампанското как беше, сладко или горчиво? Едно горчиво за младо семейство! Горчиво! Браво! Кумове, вас да попитаме ли също за същия въпрос? Сладко ли беше или горчиво? Кажа силно. Горчиво и за кумовете! Горчиво! Браво! Чудесни бяхте, страхотни, прекрасни, красиви и невероятни. Затова ще ви помоля да останете на дансинга и да изпеем първата сватбена песен за вас. Момчета, готови ли сме? Още веднъж аплодисменти за младото семейство. Справиха се страхотно.